Включваме се директно от Дино парк Дружба. Казвам ви нещо, но аз не го разбирам. Защото говори динозавърски. В динопарка зад нас, там отзад, има горила, която пуши бура. А парка е за деца, добре ли е? Това динозавъра, които ще се бият. Ще се бият ли тия динозаври, метата? Виж тия големи. Гледай сега е той, другият там. Виж как се отвори голямата уста. Да. Видя ли? Ето тиранозавъра. Бебето. Дино парк. Дружба 1, Цветан Лазаров. Интересна работа. Искаш ли, Гергана, да влезнеш в яйцето? Ще има яйца. Да. В което яйце си избереш? Ето малко бебе динозавър. Интересно място, е? Птеродактил. Позвони ме. Отиваме на парзалката. Дръпваме на... Хайде. Директно включване от парзалката. Директно включване от парзалката. Тръгнахме. Това е забавно. Готино ли? Да. Я да видим тук какъв динозавър има. Да, виж и как малко. А тук пък какво е? Това е някакво стопчето, ама е затворено. Голяма работа с тия динозаври, бе, тата. Виж, той мига даже, виж окото му е направено. Да, бе, чувствам се като в Джурасик парк. И аз. Той е най-много ме кефи, той е като Ай, виж какъв е мега, бе, знаеш какви са меки. Я опитни да виж какви са меки. Ама ти не мога, той не дава да се минава. О, да! Виж какъв е мек. Да. Той можеше да го пие. Те са от гума. Да, виж какви са меки. Те са гумени. Те са гумени. Аз се чудя откъде така мога да си ям всякакво става. Малко бебе тиранозавър. То се показва с малките си зъбки да ни изпапка. Има някаква Малкия не е слушал и са го заключили в затвора. клетката. Като не слушате малки деца, така става, отивате в клетката. Клетката преди
динозавър. Малките ти зъбки. Които ще ни изяде. Ще му хапат ли малките зъбки? Не мога да му хапеш. Моите се ядоса и изръмга. Може да се качи на динозавър. Ей, тук къде пищи. Какъв малък змей, горянин. Бозайник като рептил. И той има малки зъбки. Да. Го виж този. Кача на този с белите. Сега ще се качваме на белите очи. Хайде, качи се на този с белите очи. Защото той е по-мъничък и злобен. Той е с бели очи. Не вано, знаеш, че е толкова студено. Еми студено е. Той е динозавър. Все едно съм на някакъв кон. Да, име. Най-ме кефи горилата, която е седнала като шеф в спудата. Добре дошли в Джунгла 2. Ето го и домашния ми любимец, този мъничък. Малкият ми домашен любимец. Трябва да му купа някаква каишка от зоомагазин. И ето го другият ми домашен любимец. Обичам татате. На малкия динозавър с белите очи. Той е много добър, с малки зъбки. Включваме се отново след малко от динопарка в Дружба 2. Да ви покажа моят най-добър приятел от Дружба 2. Здравей, приятелю! Да, добър приятел си ми ти с малките зъбки и папка непослушни деца. Виж, Той не ни не хапа. папка деца, той е послушният динозавър. Послушай, ама с тия големи зъби, не знам, май яде хора. Като го... Ти добър ли си или не си добър? Като гледам, не си много добрите и отзад виж мама. Мама динозавър. Това е татко динозавър, който много хапе. И е татко динозавър, той има голяма уста. Дай хапе. Майка, той е много голям, голяма буца. А виж го, това тук, той е пичага, Това е послушай. дядото. Дядото? Майка, татко и дядо. Там Ау. е бабата, там двамата. Светещия. Тя може да излети. Светещия камък на Бойко Борисов, златния камък, килчето. Този тук не съм го показвал, да го видите и този. И отиваме пак на парзалките. На заветните парзалки. Показвам и този и приключваме с видеото, че е много студено. И той има малки зъбки. Всички динозаври са с много малки зъбки. Ще имаш ли сили да издърпаш шейната? Явно има сили. Хайде, динозавър! Ти си малкият динозавър! Мушкай се и се пускай! Това наистина е много добре. Забавно е, ама ако има сняг, ще е още по-забавно, по-между другото. Да, защото ще се спързаваме. Да ви пожелаваме чао от Динопарка в Дружба и да се абонирате за нашия YouTube канал, защото предстоят много интересни видеа, ще ходим на много интересни места.